Здравейте на всички! Пожелавам ви и на вас да имате един приятен ден с добри емоции и да се радвате и на малките неща с добро настроение, с приятни емоции и просто да разбирате как живота може да бъде по-хубав. Не само снах са по-здравословен. Просто трябва да се разбира какво трябва да се промени. И всеки от нас да прави нещо, за да бъде светът по-добър. Да, дори една почивка покрай работата с компютър може да бъде по-интересна, по-забавна, с креативни идеи, с чашка кафе, с снакс или вече healthy pen snack, който дори като шега пак е една моя забавна така идея, която пак може и никой друг на света да не го е направил. Всеки от нас може. Все някакви хубави неща. Добри неща. Да. Малко забавни идеи с игра на футбол на плажа. Дали просто импровизирано, забавно, направено с снакс. Приятен, успешен ден на всички!